ред е на най-коментираното момиче до този момент. Дарина е луда. Добре започваш. И дива. Излиза, не знаеш какво ще се случи. Супер модерна, музикална, много добра. Тя може да свири и на пиано. Тя учи народно пеене, въобще микс е. Значи имаш зверското оръжие тук. Очакваме от нея много. Днес трябва да впечатля така Криско, че той да е сигурен, че мога да бъда един от неговите играчи. Ето, здравейте. Здрасти. Здрасти. Не се притеснявам, супер съм. А, така. Добре. Пожелавам ти успех, че искаме палци. Мерси. The world wasn't fine, no one could save me but you. It's strange what desire we make for each people do. I never dreamed that I met somebody like you. No, save me by you. Тя е по-откачава. Много е яка, бе. Много ми хареса на мен. Уникална. Тя е абсолютно разпознаваема. Това, което ме притеснява, е, че лудостта й не е контролируема. И не знам дали е податлива на... контрол. На контрол, да, да. Ще се моля цяла нощ Криско да ми каже... Да.